Задачата ми като пилот е да поддържам тези стрелки в центъра с минимални отклонения. Да не излизам от средата на пистата. Когато самолетът е в центъра на визиора, той Вие му тапте на този цел, защото е много зле. в зоната за хвърляне. Да. Връщай вътре. Кацането е сигурно. Не е лесно, защото всичко става в рамките на 17 секунди от на позиция до докосването на палубата. За това време трябва да направите така, че да застанете точно на централната линия. Можете да тренирате колкото си искате на 2500 метрова писта, но то не е същото. Нито тренажора, нито упражненията на дълга писта могат да заменят това кацане. Като част от днешната тренировка, пилотите упражняват докосване и отлитане.